Здравейте! Едно бързо включване от обект в Дружба за маска за естествен паркет. Ето, започваме. Това е направено за около час и половина максимум. Пуснати са майките. Сега започва теглянето и днес за маската ще е готова. Утре правим плочки в тази част. Тук ще е кухненския бокс. И вече хората с паркета ще дойдат да сложат в останалата част от хола. За 2 дни, за маска, плочки, фугиране. Благодарение на БГ Ремонт. Бързина и качество. Здравейте отново, обекта в Дружба с замазката. Втори ден, замазката вече е готова. Тук само остана от вчера, тъй като нямаше как да се излезе иначе. Готова е замазката, налепени са и плочките. 2 дни работа, утре само трябва да се дойде да се фугират за 20 минути и обектът е готов. Клиентите са доволни и БГ Ремонт. Ако имате нужда от ремонтни дейности, свържете се с нас bgremont.com или на телефоните в сайта. Чао!